Десета поредна година е националният спортен лагер, който провеждаме в комплекс Аквалайф. Това е под егидата на Българска национална федерация карате. Естествено, като домакини е карате клуб Самурай, защото е най-близко до местонахождението на комплекса. Тая година участват 420 състезателя от почти всички клубове в България. Международно участие няма по обясними причини. Хубавото е, че успя след кратка почивка и Ивет Горанова и нейният треньор и те да се присъединят към лагера на националния отбор. Не знам вече коя година подред е да провеждаме този летен лагер. Винаги всяка година сме все по-доволни и по-доволни. Условията са прекрасни, атмосферата е страхотна. Тук са много приятели, много каратисти и времето прекарано тук е много пълноценно. В момента целта е отправена към предстоящия държавен спортен календар и естествено световното първенство, което е през месец ноември, където и Добричкия клуб ще има представител. Пеню Пенев ще участва на това световно първенство. Утвърден е вече списъка, в който ще вземат участие представителите от България, така че това е радостна новина и е новина. А общо колко състезатели от Самурай участват в лагера и колко треньори, кои водите тренировки? 20 състезателя. Янко Соколов и Пеню Пенев са хората, които главно се занимават с тренировъчната дейност, но тук трябва да уточним, че тренировките са изцяло масови на всички трениращи в базата, в Аквалайф. И по-скоро се водят на две групи, начинаещи и по-малко трениращи и състезатели, и тези, които представят България на международни форуми. Така че всеки един треньор при уеднаквени условия дава своя принос в тренировъчната дейност. Доказа ли каратето на тази олимпиада, че заслужава да бъде част от олимпийското семейство? Разбира се, дълги години имаше, в които деляха дали да бъде олимпийски, дали не олимпийски спорт. Виждате за какви парадокси в момента се говори за Париж, за какви спортове, които въобще трудно да се нарекат, че са спортове. Така че каратето си е спорт, който показва, че не е мъжки, не е женски, а спорт за тези, които обичат ред, дисциплина, упоритост, цел към победа. Така че мисля, че заслужаваме нашето място в цялото това семейство. А има ли Световната федерация достатъчно силно лоби да си отвоюва това място за постоянно? Аз мисля, че не само Световната федерация, мисля, че и обществеността като цяло изключително много ще окаже натиск, като пети спорт евентуално да бъдем включени в програмата, дано да имаме късмет. Аз не съм загубил надежда. Аз си мисля, че имаме шанси за Париж, колкото и така да звучи нереално. И може би чак като мине тази календарна година, тогава ще приема, че няма да го имам в Париж. Спортът карате от много години, според мен, трябваше вече да си стои в олимпийската програма и въобще да не го изключват. Но това не е наше решение, не зависи от нас. Ние ще направим всичко възможно спорта да остане олимпийски. И се надявам и в Париж да ни гледат. Има надежда все още и ние се борим. Започнали сме сериозна битка за това и се надяваме да успеем.